Оп. Давай насам. Оп. Сафритче пак. Айде, кой ще го отключи? Айде, ти ли? Чакай така да се види. Чакай. Чакай. Ти ли? Ама пази се от кукичката, айде, хвани го. Изчакай да го хванеме хубаво. Така да се види. Сафритчето. Така, оп! Ето го. Чакай. Айде, кой иска да го? Ето на Косто. Айде бе, взимай. Ти искаш само да го пипнеш. Ти ще го фащаш ли? Айде. Как солета в устата, бе? Не му слагай солета. Покажи на камерата само. Малко солета. Чакай. Обърни го обратно, бе, така. Така. Малко солета в устата. Чакай да го снимам. Стига. Добре, Виж колко е красив. Сафритче. Метра го солета. Айде, меткай. Коса са ръката ми е в сусото сафрит. Малко лига. Чакай, внимателно с чепарето, защото има много кукички. Ай пак, там. Точно там. Додолу и само движиш лекичко нагоре-надолу. Че днеска е много мръсно морето и постоянно се цапат кукичките с водорасли. Така движиш. Ето колко е бурно морето. Отново сме на плаж Перлата. И ловим сафрит с чепаренци. 10 кукички. До сега. Момчета, колко сафрит хванахме до сега, бе? Поне 10 на парчета, да. Твоите не можахме да ги откачим. Да. Твоите се откачаха от кукичките още като ги вадиш. Не законтряш хубаво. Ето колко е бурно морето, е там на другото кейче. Се вижда вълните, колко бурно се разбиват. Ние сме в по-закътанкото. На едно салче с едни джетове. И днес, за съжаление, не успяхме да хванем скариди с кепчето, затова ловим на изкуствена примамка. На чепаренци. Пара на кея на Перлата, който е демонтиран, само флага стои.